Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Милко977 и сега ще ви покажа новият ми епизод. Новият ми епизод е с започване на Survival. Както видяхте всички, направих си нов world. И сега в първият ми клип ще ви покажа как се събира дърво. Но ме спауна на много топло място. Фак, на остров. Спълнаме на остров, какво да ви кажа? Не всеки късметлия. В този момент съм само аз. Омага, дори на този остров няма дърво. Аз ще ви показвам как да почвате играта. Това първо да съберете дърво, аз как ще го събера, няма, не знам. Да, на остров малко. Съжалявам за това, зрители, въобще трябва да изтрием този свят и да си направим нов. Че обърках. Дано този е по-добър. В днешният епизод, както казвам, пак ще събирам дърво. А утре, който е дата 6, ще заправо на мене, бе. Утре, който е дата 6, ако не бъркам нещо в календара, ще започна да правя къща. Днес най-важното ще е да събера дърво. Няма да е много, но ще трябва да го събера докато снимам. И така, това ще протече в клипът. Пак ви казвам, лайквайте, коментирайте, харесвайте. Да, лайк и харесване, това са две различни неща, няма нищо. Сега моите приятели ме караха да го снимам, въпреки че се излагам, но аз пак ще си снимам. Не ми харесва. Искам да имам посещаемост. Да, и забравих да ви кажа, че ще направя нов YouTube канал. Няма да е Илко.Пачев, както е моят. А ще е някакво друго име, защото това не отива. Все пак тръгнали сте да правите вие да снимвате. И представете ли си някакъв професионален момче, играч на Майнкрафт, който играе супер много, превъртал я играта и да не си направи собствен канал. Това просто е... Чакайте сега да видим колко ще излезат дърво, ако излезат. Да, значи 16 брези ще събера и това ще е за днешният ми клип. Ето дървото, както виждате, го събирам. Може да ви е малко скучно, но няма какво да се прави. Утре ще ви е по-интересно в другият ми клип, защото ще има строене на къща. И къщата ще е по мои виждания. Въпреки че те са странни, но... Ето както аз няма съместо тук, това си е супер районче. Омага, не мога слез долу. Тъй копам в дървото. Няма да го чупа цялото, само на мина. Намеря брезички. Охо! И дърти имам, после имам моренце, супер яко. Това е първият survival game, който ми се пада хубаво място за стоене. И така, това е, ето още малко остана, за да събера дървото и ви оставам на мира, зрители. Пак ви казвам, лайквайте, абонамирайте се за мене. Просто ще направя друг YouTube канал,
просто вече този няма как да го бъде. И ето още 64, ще изкопам още едно. Стана точно 1 стак и 4. И ето имаме точно толкова, колкото имаме и на другото. И благодаря за гледането. Пак ви казвам, аз съм Милко 977 и довиждане.